Днес хора имаме много яко видео. Тези коли, които задължително трябва да имате за роутрите. Да започваме. На 10-то място имаме Mercedes AMG One. Топ. На 9-то място имаме Toyota Supra RS от старите MK4. След това познайте коя ще. Lamborghini Aventador. Топ. След това имаме Lamborghini Huracan. Вече влизаме в тройката. След това имаме McLaren 620R. След това имаме Lamborghini Sian Roadster. След това имаме Lamborghini Sesto Elemento. И на първо място, и на почетното първо място имаме моето любимо Chevrolet Camaro SL1.